Hello everyone, welcome back to my channel. If you're new, or if you're not new, today I'll be playing with my stepmom. Of course, this is just the intro, so of course I'm gonna explain to you a lot of stuff. First of all, I'll be communicating in not English because my stepmom doesn't understand English. I'll be communicating in my both language, aka Bulgarian. I know. So yeah. I will still try to, say some English words there because I do speak English a lot. Even sometimes I just don't even know how to speak my own language because I just keep speaking in English. So yeah. Another thing I just want to say is that I'm actually surprised on how the video turned out. But again, I don't get the parents or like the other videos. The parents actually know how to, play on a game. While my stepmom has never played on her phone. So yeah, that's something. So yeah, it was very funny to film it. But yeah, I want you guys to, not be too hard on her in the comment section. It was very funny to. It will be okay, I'm not gonna give out any spoilers, but just warning, it will be super funny. Anyways, let's go to the video. Oh yeah, and I should not forget to say, please make sure to like and subscribe. Thank you very much. It supports me because I'm a beginner YouTuber. Искам да... Окей, значи, за да можеш да вървиш в играта, трябва ляво, дясно, горе, долу. И такова, и това е за бързина. Чакай сега, аз ще съм голова, да. Чакай, нека да се вкоменя набързо. И какво трябва да правим сега? Се блъскаме да се блъскаме, какво да правим? Да се бием или какво? Чакай, ако вижме. Виждаш ли ме? Къде си? Я чакай да те видя. Къде си, бе? Виждаш ли ме? Кое си, бе? Чакай се домъкна. Ето, нека да се близо до тебе, ето. Да ми се загне на мене играта, защото ми е малко по-бавно. Ето, чакай. Мамо, чакай. Мамо, ето ме, мамо, ето ме. Къде си завърши? Последвай ме. Къде си? Ето ме. Къде? Ето ме, чето съм ти. Ето чакай. Увеличи си малко екрана. За да можеш да ме видиш, ето тебе. Ето ме. Не ме виждаш. Последвай ме. Ела, с мене. Ето, хайде, идваме. Окей, само сега да се посъединим с тези хора. Ще почват игра. Чакай. Добра ли съм? Бързо, ела. Къде си, бе? Ето ме, на първия телепортър. Чакай, ето ме, виждаш ли ме? Нека чабако. Ляво. Другото ляво, твоето ляво. Ето, виждаш ли ме? Ето те. Окей. Ще сме почнали играта и се умирам от смях. Чакай, ти си се скрила. Чакай. Окей, ела. Той е малко по-бавен и за това. Ето. Окей. Чакай, ABC, нека чакай малко. ABC for
Everyone. A, B, C, forward. Ей, грана. Какво има? То свърши моето. Не свърши, о май гот, човек. Защо знаеш къде си? Окей, ето. Нека сега влиз. Ела с мен, ела. Ела. Къде си, Адмира? Къде си? О май гот, ела. Идвай! Човек! Ела. Идваш ли? Къде си, Бенчо? Ето ме! Къде си? Ела! Ето, виж! Влизай! Вътре! Да влезна? Влезна ли си вътре? Окей. Сега влизай. Окей, сега изчакай малко. Сега влизай. Ето, сега си вътре в играта. Още чакаме да отидем в нея. Защото е 12 секунди. Колко секунди? 3, 2... Моето е малко зарежда, защото е малко по-бавно. Аз ползвам бавен телефон и за това. Окей, нека. Ти пак мириш на потна. Маля, колко се смърдлива, Бено. Пак мириш на пота, Бено. Окей. Чай малко. Ето. Вътре съм, добре, хубаво. Аз какво трябва да правя с... Окей, сега чакаме с 5, 4, 3... А какво къде да барам? Нищо сега, не дай да бараш нищо. Сега, ето. Влезнахме в играта. Ти си влезнала, аз не мога даже да виждам още. Чакай, ако виждаш ли ме в нея? Окей, виждаш ме. Аз не мога да виждам нищо пък аз. Коя си ти? Синя. С острата шапка. Да. На който... Ето. Ела. Какво да е дома си? О май гот, излез от ансесьора. Окей, не дай да бъдеш всичко. О май гот. Шит. Ела. Още. Ето чудовището. Бе, човек. Късметлийка се, че съм те спасила. Убитай Попи, защо идва към мене? О май гот. Окей, не дай да се тревожиш поне. Окей, къде си сега? Да съм сега, окей. Последвай, чекай малко, ела с мене. О май гот, човек, не знаеш как да играеш. Окей, ела. Не, само... чакай сега си такова. Нека да ти покажа. Той избяга това. О май гот, човек, чакай малко. Човека, ето, не дай да правиш много така. О, шит. Да взимаш мокрите кърпи, да търкаш мисля, че не искам да мириш на пот. О май гот. Изкъпана се. Окей, нека да почнем от начало. Не са вече, край, това беше. Защо много, даже не сме играли много. Не ми хареса това нещо. Защо? Какво, аз даже не следвам никой. Трябва да следваш с мене. Къде да следвам, че аз не те виждам. Аз съм синия, позапомни това. Да. С общата шапка. Синия с общата шапка и който изглежда малко тъп. Името му е Груп, а ти си синята, която обичаш да ти чисти. Добре. Аз само след това мога да работя. Да, виждаш ли ме? Виждаш ли ме? Да. Ето, аз влизам в играта сега. Само трябва да чакам да ми се зареди героя. Защото моят телефон е по-бавен от твоя. Да му е смешно това как се върти. Наистина. Гледай също можеш така да мърдаш и това другото. Да. За да можеш да виждаш по-добре. И да го увеличаваш и да го намаляш. Не, човек! Пак се спа. Не. Това глупост, не ходиш по-стар. Винаги го правиш това вече. Ето ме, за тебе съм. Ето, сега ме. Аз пукнах на някъде, без да следвам който е да било. Да ме следваш мене, ще аз разбирам повече от играта. Но аз имам по-такъв. Не, къде
правиш? Върти се къпца. Много е смешно. Има ти си в свои води, бе. Да. Аз правя там ли е бунака? Аз изолираната. Кой? Ти. Аз? Що? Защото той герой е като тебе, обича да чисти. И какво прави сега, бунака? Имаш сила. Да даваш... Да ходиш да избършиш мишниците с мокри кърпи. Сега са къпа и ми смърдиш на пот. Окей. Ето виж, ти се присъедини с мене. Значи успях. Да. Да. Всякой копче трябва да натискам. Сега стоиш мирна. Ама после? Трябва, чакай, да ти покажа. Ето това, горе, долу, ляво, дясно. А това другото е за въртене. Добре, само е това. Да, само това. Но също можеш и това, ако не ти е така, ако твоето енгъл не ти е удобен. Това са сърцата ти. А това са просто местата ти, където имаш белети в играта, но ти нямаш никакви. Окей, последвай ме. Аз ще те спася, но искам да ти науча как да правиш машина. Сега последвай ме, защото сега си вече отворен асансьора. Къде си? Ето ме, човек, ето ме, обърни се. Да, ще... Асансьора се затвори. Защото не можеш да стоиш там. Ела. Има ли машина? Ето, Лело, ела, има машина. Ето, влез вътре напълно. Сега отиди и натисни на тая машина. Да, ето, натисни на това копче. Браво, сега нека да те науча. Окей, натисни тука. Окей, трябва да се спася чудовищата, защото ще да идват. Окей, значи има копче, натисни на него, натисни човек. Бе, човек. Какво правя там? Ти трябва да работиш на машина. Аз пак работя. Ето да натисни. Да, натисни на тези неща. Къде са заобщо чудовищата? Не знам защо те защитя за тях. Аз ще съм... Пак ще работя аз. Да. Може и такова не е особено. Искаш ли да си използваш силата си? Да. Окей, първо да ме... О май гад, окей. Нека сега да взема това чудовище да го махна от тебе. Окей. Боже, как работи. Мале, къде отиди работи? Аз ти помагам. В пократе. Ето къде две светичи очи. Готова ли си? Не, това не са очи. Какво да правя, бе? Окей, натисните това. Да. До кога ще върти това? Трябва да се напълни машината. Човек! Бе, къде е тази машина, бе? Човек! Колко си смешна. Къде се напълни тази машина? Напълни, още почти е по-напълнена. Ето, виж, напълня. Напълня. Чакай, ако искаш ли сега да си използваш силата си, натисни на това копче. Видя ли какво направи? Изчезна се земята. Искаш ли сега да ти взема сега? Искам да погледнеш каква е моята сила. Окей, сега готова ли си? 3, 2, 1. Да те грабна. Това ми е силата. Затова героя ми има две дълги ръце. И дълги крака. Да. И после какво прави така? Какво? Това какво прави? Аз се гледам и те спасявам. От какво? От чудовищата. Къде са тия чудовища? Аз се спасих от едно и затова имам 2 сърца. А сега? Сега ги няма, защото ги изгоних. Но те ги е страх от мене. Колко сме сладки, нали? Да, много. Инстаграм снимки. Бум. Чакай, нека да... Ела. Ще ти ги покажа. Ти си по-висока с стелфа. Чудовищата не могат да те видят по-добре от мене. Ще го взема. Това е превръзка. Ще я взема за себе си. И ще си завържа. Бум, получих още едно сърце сега. Сега ела. Нека да те грабна. Само ще те грабя. Ела. Виж това. Виж. Не ли яко това? Това са баскет. Това са за Дина за зайка нещата. Великден. Да, Великден. Дина за зайка. Ела? Ето, виждаш. Не учи се.
Караш се. Човек. Ето, помагам ти. Не дей да дърпаш толкова много надолу. Само да дърпа на средата. Нека да ги намерим тези чудовища. Защото да ги е страх от мене повече от нас. Окей. Виж, гръмни това. Не е трудно, гръмни го. Да. Ето, чако. Или не го искаш, не го искаш. Чако. Нека да продължим. Но да, когато работиш на машини, чудовищата чуват. Нека да видим кои са тука. Екстер. И кой друг? Поп. Ето, чудовище. Видя ли я? Да. Удари ли те? Не, удари мене. Това гледай. Само уби. Поклятие, не мога да те спася. Чай, малко, нека да се опитам да те спася. Това чудовище. Това ли беше играта? Да. Нека сега аз да отида към чудовището. Опитай се да те спася. Ти какво мислиш за играта? Интересно. Да.